Крекери. Крекери. Добре, браво. Почваме ли? Да. Хайде. Така, така, така. Ето така. И така. Ей така. Я покажи на мама как се меси. Бъп, бъп. Бот, хайде на телефон. Ума. В фурната. Ума. И там какво ще се направи, мамо? Те ще се изпекат. Как. И после Анди какво ще прави? Крекер. Така.